Впечатлението ти от матча? И така, един доста тежък матч. Много борба, много тичане като цяло. И мисля, че трябва да си вземем полките и да отидем там да спечелим. Отстраним съперник ли се според вас? Разбира се. Разбира се, но много въпросът е. Трябва още малко време да се обиграем и мисля, че сега ще си вземем полките от този матч. И така се надявам следващия да отидем да победим. Абсолютно непознат съперник без за вас, отбора на Радник. Сега какво научите за тях, може би? С каква стъпка напред ще влезете във втория двубой? Че играят агресивно, използват фланговете, както тренер ни беше казал. И не знам, вече там си на тренера, той ще си прави изводите и ще ни каже какво трябва да направим. А днес какво не ни достигна? Ами какво не достигна? Не мога да ви кажа какво не достигна. Видях, имахме някаква ситуация на Божилов, моята си сглава. Почански един път, надявам се другия път да ги подотворим тази ситуация и да вкараме гола. През второто по време изглеждате доста изморени, като че дадете инициативата, чисто фактически как се чувствате? Ами, не мисля, че чак сме дали инициативата. Така, нова тактика, нова схема, много бягане. Всички е много, но мисля, че лека по лека ще свикнем и нещата ще се оправят.